Е така, здравейте, днеска играем на хетбол на мачле. Да започваме. Така, имаме да въртим колело. Изглежда. Ще въртим и още един път колелото за 50 диаманта. Да стоварем. Не, искам 32 000, брат. Еми, работата е така. Ти. Аз имам видови вкуси. Ей. Добре. О, искам. Сега ще спрем на пауза. Още се ли изчаквам? А за какво изчаквам изобщо? Аз не знам. Аре бе. До кога ще се чака? Пак ще спрем пауза. И така, чаках 5 минути направо. Писна да чакам, след това сам дойда. Get reward, разбира се, че го вземам, няма как. Така, и сега пак ще въртим колелото, обаче 90 диаманта да започва. Искаме да пакнем, да се падне нещо. Моля да се. Какво ще е то? Бе, 550к. Добре, 550к. Не е изобщо зле. Защото ако бяха 220, ще маят. И така сега да се насочим към дълбоят. Имам долу. Добре, айде да видим 23 часа. Не го видя това. For free. Дрън. Добре, започваме. Няма. Спойме. For free. Ама. Това е много яко. Игра с фри. Не дам пари за да игра. Това е доста якичко. Така. Започваме, защото... Голасо! Така. Така, триамо. Еми, браво, момче. Ще похваляме. Така, тръгваме. Аре. Не, вие по-силко, брат. Така. 4-1. Пет-2. Така, 6-2. Ама, хора, пишете си коментарите. Като не ви харесва, пък. Какво направим? Случай, не харесвате Subway Surf. Сега дали ще харесвате хетбол. Как е вкара, брат? Сега ще тръгнем вече като човек. Не! Добре, имаме шанси да загубим. 7-6, не, наистина. Не! 7-7, няма човек. Няма ти го упроста я. Няма да вкараш този път. Аре, бия по-силно, брат. Хубаво, и така става. Мой човек. Добре. И след пак това ще бъде това видео. Надявам се ви харесало. Ако съберем 10 лайка, ще съм изключително доволен. Няма да гледам плащате. Така че до следващото видео. Също така ми помогнете от хейтерите. Опитайте се да ги окуражите да се махнат. И се